хубавата, нежна девойка, с прелестни форми, с кръшна снага. Колежката нова се казваше Стойка, за нея с болка си спомням сега, си спомням сега. Аз мъж ли съм? Мъж съм, избръснат, изгладен, разведен съм, но не по моя вина. Вземаха ми всичко, какво да се прави, така че не искам да виждам жена, да виждам жена. Не щеш ли обаче веднъж в автобуса, пътувахме с нея сред страшна тълпа, притиснати плътно с девойката руса, целувка се сляхме уста в уста. Колежката Стойка, колежката Стойка, с прелестни форми, с кръшна снага. Колежката Стойка, колежката Стойка, с прелестни форми, с кръшна снага, с кръшна снага. Започнахме същото и в кабинета, а можех почти да й бъда баща. Но Стойка ми даваше често съвети, в целувките даже и в други неща, и в други неща. Но някой видял ли и лунна скандала на общо събрание същия ден? Разхайте, нас бил съм, развалям морала и после естествено бях уволнен, бях уволнен, бях уволнен, бях уволнен. А Стойка остана, дори се издигна, пътува до шефа в един автобус. Той влюбил се в нея, докато пристигне, аз тази история знам наизуст. Колежката Стойка, колежката Стойка, с прелестни форми, с кръшна снага. Колежката Стойка, колежката Стойка, с прелестни форми, с кръшна снага. Колежката Стойка, колежката Стойка, с прелестни форми, с кръшна снага. Колежката Стойка, колежката Стойка,